Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще разгледаме една много интересна игричка. Реално тя наподобява Human Fall Flat, само че целта ѝ е различна. Тук, драги зрители, трябва да извършваме доставки на поръчки. Преди да започнем обаче, ако искате и друг път да разглеждам такива интересни игрички, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, да започваме. Тук пише, че имаме някаква нова пратка за доставяне. Може би трябва да дръпна ръчката отстрани. Оу! Мале, как излезе? Така, сега тече някакво време. Бързо да вземем тази пратка. Айде, тепелчо! Тичай натам, тичай! Поставяме го тук. Опаля, готово. Взех бронзова купичка. Мале. Мога да си сменям и косата. Реално ето от тук. Мога да го направя по-дебел. Защо? Не искам. Имаме много различни видове дрехи, панталони. Това е като пижама. Ще го оставя ето така. Добре, а сега след като сложих тази кутия вътре, какво друго мога да направя? Оу! Ето до там трябва да отида. Я да видим какво имаме тук. Какво е това? А, друга машина. Добре. Нека дръпнем тази ръчка. Сега това кашонче. Оле-ле, тези ръце са дори по-щупени от тези в Human Fall Flat. Мале, защо е толкова гадно? Не, хайде хвани кашона. Хвани го с другата ръка, бе! Гадняр! Чайте, трябва да го сложа в колата. What? Абе, пич, не с гърба, бе! Ама той е инвалид! Той е чупливо! Ами, аз малко го почупих. Съжалявам много. Хайде, искам да карам, искам да карам. Така, тръгнах да карам. Не знам как успях да го направя. Какво изригна току-що? Абе, в този град вулкан или има? Аз предлагам тази доставка да я завършим пеша. Майко мила. Един? Хайде. Направих го. Фелнах го. Окей. Сега ще го закарам здраво, значи. То реално това горе, дето го изписва, не е време. Ами, дали съм го докарал здраво или не. Чакайте да внимавам нещо. Пак да не ме изстреля. Въй, този автомобил е твърде бърз и труден за управляване. Пъна ти се не види и шахтата. Мале, ако пак някаква шахта избухне, не знам какво ще направя. Така, вземам го. Хайде, внимателно, искам на 100%. Вече станаха 97, нямам думи. Ей! Добре, здраво е, здраво е. Хайде, хващам ръчката и потеглям. Изпадна. Представяте ли си? Уж спокойна игричка, обаче в същото време ти къса нервите. Ау! Как го халосах! Добре, тук може би аз съм виновен. Сега бавно, не през шахтата! Оле-ле, мале, оле-ле, мале. Ама тая кола завива! Твърде рязко! Ударих се. Добре. Ще го предам на 69%. Няма нищо притеснително в това. Да го взема. Така, вдигам го. И... Айде, почти стигнах! Бързо, бързо! Готово! Направих го! Йес! Ей, там сега ми се отключи нова опция за доставка. Добре. Споко. Ще го запазя този път. Обещавам. Няма да го удря много. Опа.
Идеално. Така. Потегляме бавничко. Внимателно за шахти. Ето тук долу някъде. Стой! То най-добре ще е да го занеса с ръцете си до там. Аз много не разчитам на този автомобил. Хайде, брат. Протегни тази дебела ръка. Хайде. Хайде, дай другата. Добре, вдигнах го. Добре, бе! Как само за вдигането го? What? Не мисля, че съм го удрил някъде. Нищо, все още съм на злато. Е, тук трябва да го доставя. Оу! Мале! Какво стара, бе? Защо се провали? Въй! Тази кутия се опита да ме захапе. А, what? Огромен рак! Помощ! Огромен рак ме напада! Добре. Сега го хванах чудесно. Даже няма да го качвам в колата. Директно тръгвам пеша. То той пич ходи по-бързо от колата. Чакай сега, откъде се щупи 1%? Внимателно, внимателно. Така. Оп. Доставих го! Получих първата си златна купа. Yes! И си отключих нови вежди! Еха! Когато правиш доставки, си отключваш вежди. Яко. What? Добре, вече съм с нов автомобил. И това е нещо реактивно. И трябва да го доставя за време. Как да го пъхна в колата? То е твърде голямо! Мамо! Дайте ми по-голяма кола, бе, хора! А, добре! Хайде, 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 хайде! Влез вътре! Влез вътре, бързо! Добре, потеглям! Къде трябва да го доставя? Мале! Това нещо гръмна! Мале, къде ми изпрати? Въй! Ой, реално трябваше и тук да го кача. Ох, ох. Това не завърши като хората. Ау. Ей, бабо, дай 5 точки. Мале, тази ме нокаутира. Ужас, няма да те доближавам повече. Я да видим какво имаме насам. Чакайте, имаме различни коли. Хеликоптер. What? Я да видя какви различни скинове има. Уау! Окей, на хеликоптера е само този. Лодка! Въй! Добре, добре. Тази игра ще се окаже по-интересна, отколкото си мислех. Абе, тези лампи защо са паднали? Опа, може би преди съм ги блъснал. Аз дори не мога да го хвана като хората. Тази игра е толкова трудна, че нямам думи. Абе, гледай го как! Защо се извъртя така, бе? Кебабче мръсно. Добре, моля те, вдигни го нагоре. Казах. Не така да е. Ау. Не искам да гледам. Абе, пич бе. Хвани го по-надолу. Втигни го. И го постави като хората. Моля те. Защо багажникът е толкова тесен? Управете си играта, ме хора! Влез! Влез! Още малко! Добре, качих го! Качих го! Хора, ще успея! Ще направя тази доставка! Но не и днес! Айде! Влез! Добре, мисля, че е идеално! Надявам се да не падне. Ехе, ние вече минахме към бронз. Добре! Добре! Справяме се чудесно. Почти чудесно. Не трябваше да бързам с думите. Сега идваме до тук. Взех го. Взех го. На къде гледам? Боже мой. Хайде, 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 хайде. Натам, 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 натам. Това трябва тук да го поставя, може би. И сега какво?
Как мога да използвам това нещо? Някой може ли да ми каже как да го използвам това нещо? Нямам идея. Трябва да стигна до там горе, но... това реално не знам откъде се управлява. Ай, майко, летя! Така, пускам се. Май отидох твърде нагоре. Окей, сега ако не умреш, ще бъде цяло чудо. Вече се боря за бронз. Чакайте, искам да падна тук горе. Не се получи работата. Сериозно ли се върнах пак тук? Какъв е тоя моя късмет? Излитам отново. Чакай. Нагоре. Не. Това е най-отвратителната игра, която съм играл. Как може да бъде толкова трудно, не мога да разбера. Хайде, моля те. Този път искам от първия път. Добре, май го заклещих доста добре. Така. Не! А, добре. Наместих го. Супер. Стой. Не. Мале. Абе. Защо падна? Взимай го. Бързо. Пеш на там. Добре, сериозно, нямам идея кой е измислил тази игра, но това е нереално трудно, хора. Така, чакай. Идеално. Сега хващаме този пожарогасител. Изитаме нагоре казах! Накъде трябва да го завъртя? Не, падам! Хора, играта е напълно безплатна. Виждате горе по средата името. Може да си я свалите и да я пробвате. Та реално така сами ще може да прецените колко е трудна. Добре, хванах се с една ръка. Айде бе брат, айде. Какво трябва да направя за да се кача там горе? Нямам думи. Тази доставка ме отказа от живота. Каква е тази риба тук? What? Ще я върна в морето! Живей, рибке! Ама тя умряла. Тук имам доставка, която трябва да бъде извършена с хеликоптер. Така, това ми се струва интересно. Да видим. Буренцето трябва да го поставя. Ето тук. Въпрос е как ще успея да го набутам там. Хайде. Почти влезе. Играта все още е в бета и мисля, че контролите все още са и доста отвратителни. И много трудно се управляват тези неща. Така. Добре, сега как да го издигнем този хеликоптер? Чакай! Не надолу бе, нагоре! What? Добре, какво се случва? Излитай бе! Бастун мръсен! А! Добре, разбрах как се кара. Ясно. Не ми е ясно. Помощ! Къде трябва да направя доставката? Тя, хора, нормални ли са? Това няма да го направя никога. Ау. Ама защо не са го направили поне да може да се закопчае по някакъв начин? То така много лесно може да изпадне. Хора, колкото и трудно да бъде, тази доставка ще я направя. За вас! Ама вие след това трябва да струшите лайк бутона, иначе... друг път няма да си тровя нервите. Качи се бе, дебелак такъв! Не дей! Наляво! Уля-ля! Добре. Хайде. Не дръж хеликоптера. Хвани това. Хвани го. Хубаво го хвани. Вдигни. Не с гърба бе, пич бе. Йес! Направих го! И кутията отново ме изяде. Здравейте! Мале как бъгна. Помощ! Захапа ми ръката! Не!
Пусни ме, бе! Гадна кутия! Край! Умрях! Няма измъкване от тука. Съжалявам. Ами до тук, хора, ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!